Ох! Така, какво мислим за София Маринова и Бони? Така. По-накратко, че друг ме не остана много дълго. Добре, значи, те са... Не може да не, те са жени, за пример, макар и с различна раса, така да се изразя, те са си едни трудолюбиви жени, които имат своя талант и си го развиват. И са много готини. И пеят много яко. Да, така че даже с нощи Ви Брадър беше, да. На елиминациите се изненадах, Изгониха между другото. Ирени Владо. Се изненадах, че Бони каза за дъщеря си, че иска да има 2 висши, да знае 3 езика и това наистина за една циганка така е много, много добре. И не знам, готини са. Те много хора ги обиждат, защото точно са от различна раса, пеят чалга и така нататък, но имат много хубави песни. Аз на песни на Маринова и Бони съм настръхвала. Много са готини и се радвам, че се стараят това да речем да се изучат, да имат успешна кариера. Имат успешна кариера. Разсейваш ме, Ники. Съжалявам. Да, имат успешна кариера, искат децата им да се изучат и това ги прави успели жени, имат много яки песни и са много яки. Айде, спирай. Айде, чао. Аз съм